Наградата ще връчи доцент Евтим Левтеров, ветеран от бокса в Перник, председател на боксовия клуб към Национална спортна академия София. Победител в това на един съдийски класа Иван Русев. Браво, бе! Русев. Бронзовите медали предварително се получиха състезателите от Светкавица Търговище и Юнайтед Спорт Пловдив. Сребърният медал е за Ян Павлиев от Априлес Бояцик. Златният медал и наградата на Асикс е за Иван Русев, който става шампион за 2017 година.